автобус прегази шофьор до Александровската гробница. Частично бедствено положение в Ивайловградско. С 10 000 листовки борят алоизмамниците в Хасково. Добър вечер на 27 юни. Вие гледате новините на ЕТВ. Шофьор на автобус загина, след като бе премазан от превозното средство. Инцидентът се случи на паркинга на Музея на тракийското изкуство край хасковското село Александрово. Мъжът е превозвал група туристи, които в момента на трагедията са били на посещение в гробницата. Тежкият инцидент е станал около 14 часа. Автобусът с русенска регистрация, превозващ група туристи от Силистра, е бил паркиран, а пътниците са били в музейния център тракийско изкуство в източните Родопи. В момента на трагедията шофьорът е бил сам. Не е ясна причината, поради която е бил под рейса. Предполага се, че се е опитвал да поправи повреда. Екскурзовод от музея видял вече затиснатият мъж и се е обадил на спешния телефон 112. Извикала и туристическата група, за да избутат рейса. Мъжът обаче издъхнал. На мястото имаше екипи на полицията и противопожарната служба. По случаят работи и Хасковската инспекция по труда. Оттам вече са направили оглед на място, очаква се разследването да покаже има ли трудова злополука. Съдебно-счетоводна експертиза ще проверява има ли достатъчно пари в общинската хазна на Хасково за доплащане на таксата в детските градини. Това стана ясно по време на днешното първо заседание по делото на кмета Добри Беливанов срещу новите такси от 1 лев на ден. Делото бе отложено за 26 септември. Тази сутрин административен съд Хасково даде ход на делото по жалбата на кмета Добри Беливанов срещу решението на Общинския съвет за облекчението на таксите в детските градини. В началото на заседанието председателят на местния парламент и представителя му в съда Таня Захариева поиска жалбата да бъде отхвърлена като неоснователна. Прокуратурата и съдът обаче я допуснаха за разглеждане. Малко след това Захариева поиска да се назначи съдебно-счетоводна експертиза, което искане съдът прие, която да установи дали размера на средствата, които са необходими от общинския бюджет за компенсиране на това намаление, което ние общински съвет приехме от 1 лев, са разчетени и заложени в бюджет 2018 година, защото ние, общински съвет, считаме, че тези средства са налице и имаме достатъчно пари за нашите деца. От общината потвърдиха искането си за отмяна на решението на Общинския съвет и представиха ново доказателство. Внесох нови доказателства за договор за възлагане на обществена поръчка за издръжка, за доставка на храна към ОДЗ-та и всички детски градини, плюс старчески домове и социални заведения. Каква е идеята? За да се види, че този договор не е взет под внимание и калкулираните суми не са взети под внимание при изчисляване на тази нова такса, която фактически е приета. До следващото заседание, което ще се гледа на 26 септември, съдът поиска от Захариева да представи доказателства, че е спазен член 26 от Закона за нормативните актове, според който предложението за новите такси е трябвало да бъде публикувано един месец преди приемането му на сайта на общината. Ети ви припомня, че на 7 декември 2017 година, 3 месеца преди приемането им, новите такси бяха подложени на обществено обсъждане. На срещата в залата на община Хасково бяха поканени директори на детски градини, общински съветници, медии и граждани. Беше представена и подробна финансова обосновка от председателя на Комисията по финанси Даниел Гаргов, според която общината има реална възможност да поеме остатъка от разходите за издръжката на децата. По темата дебати имаше и с родителските настоятелства по детските градини. Вече трети ден майките на деца с увреждания протестират. Днес недоволните разпънаха и палатка пред сградата на община Хасково. От вчера в града се събира и подписка в подкрепа на хората с увреждания и закона за личния асистент. Организаторите планират още по-мащабен протест в центъра на Хасково тази неделя. Малка черна палатка пред сградата на община Хасково и масичка с тетрадка, в която се събира подписка. Така изглеждаше третия ден от протестите «Системата ни убива». Майките на децата с увреждания са твърдо решени да не се отказват. Те сменят местата, на които протестират.
Редуваме се. Единия ден сме пред община Хасково, а следващия ден пред областния съвет. Хората си разпределят времето и местоположението и се съобразяваме с тях. Исканията на протестиращите са за приемане на закона за личния асистент, оказване на помощ на деца с увреждания в зависимост от нуждите им, както и по-функционални центрове за помощ. Тези искания те ще изразят и на националния протест в София в петък. Пред Народното събрание да подкрепим внасянето на закон за личната помощ, който ще бъде внесен от майките на деца с увреждания и омбусмана Мая Манолова. Също така, тук също ще има присъствие от майки, които могат и нямат възможност да идат до София. Аз лично с детето ще ида, тя ще дойде с детето. Междувременно в Хасково се събира и подписка в подкрепа на хората с увреждания. Инициативата е от вчера. До днес на обяд в тетрадката се бяха разписали близо 200 души. Мятате, че исканията на хората са справедливи, така ли да разбира? Разбира се, как няма са справедливи? Имат нужда от помощ. Има бе, как да няма нужда бе? Аз като гледам сега, виждам всичко увеличават, пък за тях не остава един лев. Какво е това чудо? Организаторите готвят и още по-мащабен протест в Хасково. Ще дойдат рокери, клубове, да, мотористи, родители познати, за да подкрепят нашата кауза. За адекватна социална политика и за закона за личната помощ, най-вече това е решението. Друго решение няма просто. Протестът ще се проведе тази неделя пред сградата на областна администрация. Началото е 11:30 часа. Частично бедствено положение е обявено в Ивайловград. Това съобщиха от областната администрация в Хасково. Извънредната ситуация е наложена в 3 села заради обилните валежи. В останалите населени места в региона обстановката е спокойна. Частичното бедствено положение в община Ивайловград е заради компрометирана пътна настилка в различните части на селата Соколенци, Меденбук и Ленско. Една аварийна ситуация е по-сериозна. В село Ленско, в остър завой преди пътя, има предошло дере с големи количества вода. Автомобил навлиза в дерето, в което осъзнават, че не могат да го преминат. На месец, разбира се, пожарна безопасност и хората са изведени. Към този момент единствено в Ивайловградските села Соколенци и Розино няма електричество. От областната администрация съобщиха, че се работи по отстраняване на повредите. Навсякъде другаде в област Хасково захранването с токи вода е нормално. 5 населени места през миналото денонощие са без електроподаване. Също в община Ивайловград същата ситуация е в малко градище, но в сутринта им беше пуснато електрозахранването, докато в другите населени места все още се работи. В останалата част от Хасковска област ситуацията е спокойна. В момента слаби превалявания има единствено по високите места в района на Тополовград и Минерални бани. Очакваните количества дъжд за днес са около 50 литра на квадратен метър, но те ще паднат по-късно тази вечер. Само 2 години след полагането на нов асфалт по панорамния път за Пампорово зейнаха дупки. Гаранцията на ремонта вече е изтекла, което на практика означава, че държавата ще трябва да налее пари за отстраняване на дефектите. Новият асфалт по пътя за Пампорово бе положен преди около 2 години. Виждате, пътя вече е компрометиран. На доста места са се образували вече ето такива големи дупки. Как така съвсем скоро ремонтиран път и в дупки? Имам своето обяснение. В крайна сметка ремонта се извършваше през период и през сезон, в който не е така подходящ да се правят асфалтови полагания. Оказа се, че гаранцията за пътя вече е изтекла и ремонта ще бъде за сметка на държавата. Шофьорите определиха случващото се като абсурдно. Не е нормално, значи няма никакво качество, зато е така. Не е. Слагат никакъв асфалт. И сега пари отново. И отново пари от данъкоплатците. От мене, от вас. От всички. Всички. Смятате ли, че е абсурдно? Абсурдно, разбира се. Абсурдно е. Зато и ни казват Абсурдистан. Е, за съжаление, явно качеството не е на високо ниво. По думите на Славов, ремонта се случва през зимата заради тежки процедури на обжалване на поръчката. Там буквално след поредица от обжалвания се хвана последният срок. Буквално последния месец, там се гониха последните срокове от европейското финансиране. Наистина при полагане на асфалт декември месец няма как да се очаква качествен
ремонт. Освен на дупките, екипът ни се натъкна и на тази нова мантинела, която в края си по никакъв начин не е обезопасена. В Смолянско, заради интензивните валежи, които продължават повече от месец, стопаните са на път да загубят земеделската реколта. Допълнителни щети върху насажденията нанасят градушките и ниските за сезона температури. Пороите буквално превърнаха градините на хората в блата. Просто вадите вътре, де пасула и това, са пълни с вода, гледай това. Тук ще строиме, всичко е вода, много интензивни валежи. Но Господ, когато го даде, това е в момента жълтеят. А защо е жълто? Защото е застой, по вода са вече. Гледай, земята ги не побира това. Влагата започва да гният. Да, гният. Почва да гният. Ако продължи така? Ужас. Не знам. Александър ни развежда из градината си с болка. Показвани всички поражения дошли от градушката. Градушка мина оня ден. Позбърка малко и чуреще с дубчи. И пасува, и въобще всичко. Не по-различно е състоянието и на останалите ниви и ливади. Реколтата, картофите ги пръскаме, долу-горе се оправят. Обаче домати, краставички, тиквички не върви. Той и градушка ми удари оня ден, тъй те и ние пострадахме. Та, има някъде мани са почнали на картофите. И ливадите вече трябва да се косят, пък легнаха, няма време за сушене. За сено за кравите ви трябва. Да. Сега не мога да косите. Ами за сега не можем, ще чакаме хубаво време. Всички стопани се надяват скоро дъждовете да спрат и слънцето да се покаже. В противен случай есента вместо да берат екопродукция от градината си, казват, че ще им се наложи да си купуват внос от магазина със съмнително качество. Ремонтите в Хасково продължават. Нови 26 обекта в общината ще бъдат ремонтирани за сумата от 336 700 лева. Това са 11 детски градини, камбанарията на паметника на Богородица, покривите на зала Дружба, читалище Заря и други. Обществената поръчка вече е обявена. На ремонт ще бъдат подложени детските градини в хасковските села Мандра, Войводово, Динево, Книжовник, Кривополе, Малево, Стамбулийски и Узунджов. Това са сгради, които най-много се нуждаят от такъв ремонт. С години не е бил извършван. Ще бъде подменена дограмата на 11 детски градини. Ремонти ще се правят и в детските градини в града. Това са Ян Бибиян, Зорница, Двора на Незабравка и детска градина 22 яслена група. Планирана е реконструкция и на покрива на здравната служба в квартал Болярово, камбанарията на Емача, параклиса Света Богородица, тоалетните до монумента и още. Най-наложащите за ремонт сгради, като покрива на сградата на читалище Заря и ремонта на покрива на зала по борба и коридор, зала за штанги, сградата на спортна зала Дружба. Общо около 26 обекта ще бъдат ремонтирани. Поръчката е разделена на 4 обособени позиции. Кандидатите, които желаят да участват, могат да подават документи до 25 юли включително. 10 000 брошури срещу телефонните измамници разпространяват общината и полицията в Хасково. В листовките са описани варианти на най-често използваните схеми от алоизмамници, както и съвети за предпазване от тях. Брошурите са отпечатани от общината по искане на полицията заради зачестилите случаи на телефонни измами в региона. Районните инспектори ще раздават листовките на възрастни хора, които могат да бъдат потенциални жертви на телефонните измамници. Така също всеки потребител на социални услуги в общината ще получи такава листовка. Това са 1000 души, които всеки ден получават безплатен топъл обяд. Това са хората от социалния патронаж, около 150 души. Така също всички членове на клубове на възрастни хора, на пенсионерите, така също на клубовете с увреждания, всички те ще получат такива брошури. Надяваме се наистина хората да обърнат внимание и да разберат, че това е един от начините, по който могат да бъдат много лесно измамени, се оказват някои. 6 случая на телефонни измами в Хасково и една в Тополовград са регистрирани от полицията от началото на годината до сега. Всички са по познатата схема съдействие на полицията. И тия брошури се надяваме да послужат на гражданите, като същите вече имат детална информация
че полицията не иска съдействие, като събира парични суми през терасите или по пейките в градските градини. И се надяваме да ограничим този вид престъпност. Раздаването на брошурите е втората съвместна кампания срещу алоизмамници между общината и полицията. Миналата година са разпространявани и стикери, които са били поставяни на телефоните на възрастните хора. Инспекцията по труда в Хасково ще проверява заведенията и другите търговски обекти, където на работа са назначени младежи под 18 години. От началото на годината до май са издадени общо около 40 разрешителни на тинейджери. Фирмите, които ги наемат, подлежат на контрол. От началото на тази година до момента общо 37 разрешителни за работа на непълнолетни лица са подадени в Хасковската инспекция по труда. За да бъдат издадени, има специални изисквания относно условията на труд на младежите. Ето защо инспекторите контролират всяка фирма. Не случайно, всяко едно такова разрешително за всеки един отделен случай минава през инспекцията по труда, за да можем да сме запознати къде има лица, упражняващи под 18 години, упражняващи труд. Разбира се, че подлежат на проверки, защото когато се наемат такива лица, има специални изисквания, които ние трябва да контролираме. Най-често младите хора започват работа като бармани или сервитьори, например. Сред желаните летни професии се оказва продавач, консултанта или пък работник в автомивка или бензиностанция. За инспекторите по труда се оказва трудно да проследят случаите на тинейджери, които работят сивата икономика, без разрешително или пък без трудов договор. Да установим незаконно установени наети младежи, значи, по принцип, или трябва да има сигнал, или при наше отиване на планирана проверка да установим, че работят такива. Иначе просто няма как да стане. От инспекцията по труда ще проверяват и земеделските стопани за еднодневни трудови договори на техните работници. Област Хасково се нарежда на 11-то място в страната по безработица. Това съобщи временно изпълняващия длъжността директор на регионалната дирекция по заетостта Иван Георгиев. Равнището на безработица през май в региона е било 6,6%. Спрямо месеца при безработицата в Хасковско се понижава с 0,3%. Така равнището е 6,6% при средно за страната 6,1%. Към 31 май регистрираните в бюрата по труда безработни са близо 7000 души. Спрямо предходния месец е отчетено намаление от около 280 човека. С най-ниско равнище традиционно са общините Димитровград с 4,3% и Хасково 4,8%. Най-високо е отново община Маджарово 22,1. Сред 28-те области в страната, област Хасково е на 11-то място по показателя равнище на безработица. Най-много са безработните лица на възраст над 55 години, близо 27%, както и от 50 до 54 години 13,7%. Делът на регистрираните младежи е малко над 12%. По професионален признак се запазва тенденцията най-много хора без препитание да нямат и никаква професия или специалност. Това са близо 57%. Регистрираните в бюрата по труда жени са 3964 или 57,4% от общия брой. Мъжете са 2937. Броят на жените намалява спрямо месец април с 197, а на мъжете с 80. През май на работа са постъпили 648 лица, а заявените работни места са общо 550. Започва лято в библиотеката. Официалното откриване ще бъде на 4 юли пред детския отдел на културната институция. И тази година в забавната програма са включени множество игри, срещи и образователни занимания за децата на Хасково. Лято в библиотеката се провежда за 8-ма поредна година. Заниманията ще се състоят всеки вторник и сряда от 10:30 сутринта. В детския отдел ще бъдат организирани различни ателиета и библиотечни игри. Ще имаме среща това лято с ветеринарен лекар, доктор Динков от ветеринарна клиника Джафи Мър. Ще ги запознае как да се грижат за домашните си любимци. След това ще имаме ателие «Обичам да рисувам» с ръководител Даниел Русев. Ще имаме и едно занятие за любителите на фотографията с Славян Костов.
Организирани са и срещи в отдел Краезнание, където малчуганите ще се запознаят с различни културно-исторически забележителности в града. От библиотеката очакват и тази година да присъстват голям брой деца. Интересът е изключително голям. Миналата година за трите летни месеца през библиотеката са минали над 13 000 деца. Програмата с всички предстоящи занимания за деца може да се види на сайта и Facebook страницата на Хасковската библиотека. Края на лято в библиотеката ще бъде на 29 август. Подобно на шампионата през 2017 и тази година хасковските отбори приключиха държавното първенство по плажен хандбал с три титли и едно второ място. Както вече съобщихме, златни медали спечелиха юношите и мъжете на АСТ-91, както и девойките на Хасково. Женският тим пък завърши на второ място. Как коментираха резултатите си от ръководствата на двата клуба, вижте в следващия репортаж. С пълен актив от 6 победи, мъжкият хандбален отбор на АСТ-91 защити титлата си от миналата година. В групите Хасковли спечелиха срещу Шумен, Раховец, Локомотив Горна Оряховица и домакините от Каварна. На полуфинала победиха с 2-1 Локомотив Варна, а на финала се справиха с 8 Ловеч. Юношите на АСТ също бяха безпогрешни. След 4 победи тима също защити трофея си от 2017. На финала Хасковли победиха с 2-0 Добруджа. Юношите, там вече конкуренцията беше също оспорвана, но там другите отбори бяха изключително със сборни отбори, тези, които ни играят в плажен хандбал, събраха момчета, докато АСТ се пребори със собствените сили, с всичките и затова спечелихме всички срещи. Имаше голяма дисциплина от страна на треньора и на момчетата, за което им благодаря. В турнирът при жените отборът на Хасково бе съставен почти изцяло от девойки. Въпреки това състезателките успяха да стигнат до финала, но го загубиха от Етър Велико Търново. Момичетата на Хасково, девойките, се представиха много добре, дори надминаха моите очаквания и стигнаха до финал с Етър 64, шампиона на България. Там малко не им достигна, може би, кураж, самочувствие и паднахме. След това почти същия тим на Хасково спечели златните медали при девойките. Хасковлики записаха 4 победи, а на финала спечелиха срещу сборният отбор на Раховец с 2-0 части. При девойките просто нямахме конкуренция, там минахме през всички отбори с по 2-0 части и закономерно дигнахме шампионската титла. Така хасковският хандбал за поредна година бе властелин на държавното първенство. Съвсем заслужено състезатели на АСТ и Хасково обраха индивидуалните отличия и попаднаха в идеалните отбори на шампионата по плажен хандбал. Трима състезатели на Димитровградския клуб по борба ще участват на световното първенство за кадети и кадетки. Шампионатът е следващият месец в Хърватска. Таня Тенева, Рухан Расим и Стилян Илиев са включени в представителният ни тим по свободна борба, който ще замине за Хърватска. Световното първенство е от 2 до 8 юли в Загреб. И тримата състезатели на Димитровград имат доста опит. Таня Тенева има редица участия на международния типих. В Хърватска тя ще играе в категория до 52 кг. Сребърният и бронзов медалист от европейски първенства Рухан Расим пък ще се сбори в категория до 55 кг. Републиканският чемпион Стилян Илиев ще участва в категория до 60 кг. Такива бяха новините от деня. Гледайте ни на нашия интернет сайт etv.bg. Сега останете с програмата на ETV и прогнозата за времето. От екипа ни спокойна вечер!